Ето как те лъжат брокерите непрофесионалисти. На първата снимка виждате обявен едностаен апартамент за наем в квартал Надежда 4. Когато моя клиентка се обажда на тази обява, отсреща брокер и казва, че той е актуален, няма никакъв проблем с него, може да го види следващата седмица, само трябва да има едно на ум. И това е, че собственика живее в съседния същ като този имот и се налага, тъй като са много малки, да си делят двамата една и съща баня на дамата в случая. Ако това не я притеснява, може да направи оглед още следващата седмица. След като ми го разказа това, изпрати ми обявата, на мен ми стана малко съмнително и реших да проверя. Оказва се, че този същия апартамент, на тази снимка може да го видите тук, е едностаен апартамент за продажба в квартал Студентски град. Той се продаваше преди няколко месеца, предполагам, че всичко е приключило с продажбата му там. Затова, ако не искате да ви подвеждат постоянно и не искаш да се чувстваш постоянно излъган, свържи се с някой адекватен брокер. За още имотни съвети последвай ме.